Когато Святата Църква отбелязва деня на неговата кончина, Свети Наум е един от учениците на светите брати Кирил и Методий, един от книжовниците, положили основите на Плисковско-Преславския книжовен център, откъдето славянската писменост и култура били разпространени в другите славянски земи. След избирането на свети Климент за епископ, свети Наум е бил изпратен в югозападните български предели, за да бъде помощник на свети Климент в неговото просветно и книжовно дело.